За да създадете нов бизнес, изберете от секцията Инструменти Добавяне на нов бизнес. В полето Име на бизнес въведете заглавие на уеб страницата и мобилното ви приложение. В полето Описание напишете няколко думи за представяне на бизнеса, рекламен слоган или друг текст по избор. В полето Адрес напишете вашият адрес и изберете мястото на картата. Трябва да въведете точка на картата, ако искате вашите клиенти да използват функциите на приложението за навигация до вас. В полето Работно време можете да укажете освен време и всякаква допълнителна информация, която ще се появи в секцията Контакт под формата на текст. В полето Телефон можете да добавяте неограничен брой телефони за контакт, разделени с запетая. Всеки телефонен номер ще се появи в приложението като отделен бутон за директно набиране. В полето Имейл, аналогично на полето Телефон, можете да добавяте адресите за кореспонденция, които ще са достъпни по същия начин от приложението. От менюто Цветова схема можете да изберете желаното от вас цветово оформление на сайта и приложението. Ако активирате отметката Само сайт, при сканиране на вашият персонален QR код ще се отваря мобилният сайт, който има и бутон за инсталиране на приложението. Ако отметката не е активирана, кодът ще пренасочва директно към съответният магазин за сваляне на приложението. От бутона Добавете снимка изберете снимката за заглавната ви страница. След като приключите, натиснете Добавете бизнес, за да запаметите въведените данни. Можете да прегледате как ще изглежда бизнеса от бутона Изглед.